Ще ви покажа още един десен от новите ни комплекти от последното ни зареждане на стока. Това е нашия комплект ластичен чаршаф с две кълъвки за възглавници за двойно легло. Комплекта се състои от чаршаф с ластик с размер 160 на 190 см, плюс допълнителни 30 см, за да обгърне матрака и да прилепне и да се опъне перфектно за него, и две кълъвки за възглавници с размер 50 на 70. Комплектът е изработен от 70% памук и 30% полиестер. Така той е мек и нежен, но много здрав и устойчив на протриване и не се мачка след пране заради добавения полиестер, но без да запарява, защото съдържанието на памук и полиестер е изчислено да бъде перфектно балансирано в плътта. Комплекта се предлага в 16 различни десена, които ще ви покажа в следващите видеа. За поръчки може да ни пишете на Viber в коментарите или да поръчате директно на нашия сайт orienthome.org.